Здравейте, скъпи приятели! Не се чудете защо в ръцете ми няма микрофон, а смесителя на Грое. Те ме предизвикаха да сменя своя смесител, тъй като този вече е издал багажа. Една истинска и независима жена ще ви покажа колко бързо и лесно става. Имам инструкции как да я сглобя. Вътре в кутията е пълния комплект на смесителя, както инструкции как да го сглобим бързо, лесно и удобно. Хайде да се захващаме за работа. Вътре има и инструмент, който супер много улеснява. Нещата изглеждат много лесни. Да почвам. Първо започнах с поставянето на меките връзки, а след това и на смесителя. Почти сме готови, още само няколко стъпки. Поставям ето тази част, ето тук. Взимаме тази част, болче, гайка, както се нарича, и тази част. Сега ще свършим нещата, почти сме готови. Първо с ръка завивам, а след това използвам и ето този инструмент, за да стегна максимално добре. Както виждате, ни останаха меките връзки, дясна и лява. Дясната е за студена вода, лявата е за топла. Ето такачка. Лекичко, лекичко. Малко по-ми се опъва, ама няма се предаваме, момичета. Отново ползваме нашия любим инструмент. Затягам добре. Ако се чудите как изглежда жена с рокля, докато сменя смесител, ето така. Ако трябва, разбира се, ще извикате някой мъж да ви помогне малко с затягането, нали? Да свършите те някоя друга работа. Да видим часът на истината. Готови ли сте? Стана! Ето това е за топла вода. Перфектно. Студена вода. Смесителят, който току-що сложих на Грое, е с Water Saving System, което означава, че намалява разхода на вода, но струята е все така силна. Women Power. Ясно е, че можем всичко. Благодаря ви, Грое, че ми изпратихте смесителя. Чао!